В днешния топ 5 откриваме 5-те знака, че в апартамента живее сам мъж. Номер 1. То това апартамент ли е? Защото на мен ми прилича на пункт за предаване на вторични суровини. Да. Само се огледай. Бирени кенчета. Не искам да гледам. Добре, затвори си очите, аз ще ти казвам какво има. Опаковки от чипс по пода. Заедно с това чорапи. 1, 2, 3, 4, Не, започвам 5. си ушите. 5 чорапа. Винаги един липсва. Панталони, фланелки по столовете и дистанционни. Не мога да го слушам това. Ай, пистолет има. Как казва па на масата. Днес в топ 5-те знака, че в апартамента живее сам мъж номер 2. Да погледнем какво има в хладилника. Така. Бира. Това кашкавал ли? Според мен вече прилича на синьо сирене. Един домат и бира и малко бири долу. Ето това има в хладилника. Явно е набирана диета. Или я използва за косата. В днешния топ 5, какви сме зли, откриваме 5 знака, че в апартамента живее сам мъж. Номер 3. Списанията в хола са едно за коли и останалите не са за коли. Да. Номер 4 от 5 знака, че в апартамента живее сам мъж. Така като гледам, гардероба е полупразен. Даже няма гардероб. Изобщо няма гардероб. Както казахме преди малко, дрехите, които по принцип не са много, са по столовете, по дивана. И в хладилник гледам има едно чорапче. Ето го шестото чорапче. Къде си се скрил ти, Палавнико? В днешния топ 5 знака, че в апартамента живее сам мъж. Номер 5. Банята е съвършена. Има шампуани, душ гелове, балсами, крем дневен и нощен, както и такъв за по-точен контур. Има много красиви ризи в гардероба, който го има, между другото. Всички ризи са изгладени, и риби има в хола, който изглежда перфектно оправен и чист. Пердетата и шторите подхождат на дамаската на мебелите. И изобщо всичко... Чакай сега, доколкото си спомням, търсихме 5 знака, че в апартамента живее сам мъж. Да. Какво ни пречи да помечтаем, че има и такива мъже на планетата? Това са мечтите ни. Открихме 5 знака, че в апартамента живее сам мъж. Ако сте от последния, моля обадете се на 953-3238 с код 02. Има кой да ви вземе. Има един проблем обаче. Какъв? Този последния знак, Да. където банята е съвършена, всичко е в един да, тон. да. Според мен това също е знак, че живее сам мъж.